Добър ден! На 17 януари започва обедната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Боряна Цветкова. В началото да видим и по-важното от деня накратко. Премиерът Борисов представи приоритетите на България за председателството пред евродепутатите в Страсбург. Правителството на Чехия, начало с премиера Андрей Бабиш, подаде оставка. Очаква се днес да стане ясно кой ще е новият премиер на Румъния. Премиерът Бойко Борисов представи приоритетите на българското председателство в Европейския парламент в Страсбург. Те са бъдещето на Европа и младите хора, европейска перспектива и свързаност на Западните Балкани, сигурност и стабилност в силна и единна Европа и цифровата икономика и уменията на бъдещето. Приоритетите бяха категорични, подкрепени от председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер и от почти всички парламентарни групи. Как преминаха дебатите, ще разберем от специалният ни пратеник в Страсбург Ани Балджиан. Добър ден, Ани! Добър ден, Боряна. Намирам се в залата за пресконференции на Европейския парламент в Страсбург. След около 40 минути тук в тази зала брифинг ще дадат премиера Бойко Борисов, председателя на Европейския парламент Антонио Таяни и на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Ние ще предаваме на живо, така че ще проследим какво ще ни кажат те. Иначе по-рано днес официално бяха представени българските приоритети на нашето европредседателство. Това се случва седмица след официалното откриване на европредседателството в София. Както и Тибориана каза, 4 основни приоритета посочи премиерът Бойко Борисов, но акцент той постави върху европейската перспектива на Западните Балкани. Той каза, че трябва да има европейска перспектива и европейска ориентация на региона, тъй като един изстрел в Косово, той припомни инцидентът от вчера, може да взриви Европа. Стабилността на Балкани в пряка връзка с стабилността на Европа, коментира той. Борисов се обяви още за прагматични отношения с Турция и за спазване на споразумението за мигрантите, както и за нормализиране на отношенията между Европейския съюз и Русия. Чуйте още какво каза премиера Борисов тук в Страсбург. Ясно знаеме, че в мандата на тази комисия няма да има нови държави членки от Балканите, приети в Европейския съюз. Но в същото време ние много ясно трябва да им кажем и много честно какви надежди могат да хранят. Как във времето биха се разположили вижданията ни за интегрирането им в Европа. Смея да твърдя, познавайки региона, че това е точният момент, който трябва да го направиме. Вие виждате, вчера един изстрел в Косово и буквално взривява целите Балкани, преговорния процес между Косово и Сърбия и веднага настроенията стават други. В момента народите от Балканите истински очакват и вярват, че бидейки географски и исторически в Европа и накрая ще имат план за присъединяването към Европейския съюз. Някои са по-напред, някои са по-назад. Аз мисля, че България и бивша република Македония дадоха един изключителен пример, че има държави на Балканите, които с такт, добронамереност могат да решават проблеми и да не идват при вас с проблемите си. Договора, който от десетилетия се влачеше или се работеше по него, но така или иначе не се приемаше за добросъседство между България и Македония. Само преди няколко дена го подписахме. Завчера съответно Македонския парламент го прие, ратифицира. Сега, надявам се, следващата седмица и българския. И ние имаме редкия шанс, без да имаме никакъв риск, а да си подготвиме Западните Балкани и за инвестиции, и за туризъм, да не позволиме да се обезлюдат. Ако ние не го направиме, интереса, който има и Русия, и Турция, и Китай, и Саудитска Арабия към Балканите, е голям и някой друг ще го направи. Затова
сме готови с всеки по-отделно, познавам региона, с всичките лидери, сме провели многократни срещи и в София, и в Белград. Сега е момента да им дадем перспектива. България получи категоричната подкрепа на председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер тук в Страсбург по време на изслушването. Юнкер започна много приятелски изказването си. Той се върна преди години през 2005, когато лично е подписал договора за присъединяване на България към Европейския съюз. България е доказала, че може да постига общо европейски компромис и да гради мостове, каза той. Юнкер така гарантира, че страните от Западните Балкани заслужават европейска перспектива. По темата за Брекзит каза, че няма да има печеливша страна от този развод и че Европейския съюз остава отворен в случай, че Великобритания промени решението си. Чуйте още от изказването на Юнкер. Винаги давам за пример България, която е постигнала изключителни успехи най-вече в областта на икономиката си. Миналата година българската икономика отбеляза ръст от 3,9%. Добре се развива и заетостта. България също така отлично се справи с бюджетния си дълг, за разлика от немалко държави в еврозоната. Всичко това са отлични предпоставки за присъединяването на България към европейския курс на валутен обмен номер 2. България може да бъде спокойно цитирана като пример за успех. Тя може да е източник на вдъхновение за страните от Западните Балкани и ще бъде такъв източник на вдъхновение. Затова, според мен, българският министър-председател с право нарежда сред приоритетите на председателството си Западните Балкани отношенията ни с тях. Искам също така да отправя към страните от региона и посланието, че присъединяването към Европейския съюз не е нещо естествено. Това е нещо, което трябва да бъде извоювано с много усилия. Ще отправя това послание приятелски. Ще заявя също така, че всички конфликти между страните от Западните Балкани трябва да бъдат уредени още преди присъединяването. Страните от Западните Балкани заслужават реална европейска перспектива. С присъединяването им към Съюза няма да се състои в рамките на този мандат на парламента и на комисията, тъй като тези страни все още не отговарят на повечето от условията. Крайната цел обаче е присъединяването на страните от Западните Балкани към Европейския съюз. За целта в региона трябва да бъдат направени необходимите реформи. Оттам нататък те постепенно ще се доближат до крайната си цел – присъединяването. България получи подкрепа и от повечето лидери на политически сили тук в Европейския парламент в Страсбург. По-критични бяха от зелените, които засегнаха темата с протестите за Банско и темата с корупцията. На тях премиерът отговори лично, като гарантира, че в Банско няма да има незаконна сеч. Става въпрос единствено за изграждане на втори лифт в курорта. Опазването на българската природа е в огромна степен защитено от нашето правителство, каза Борисов. Гарантира, че няма да има незаконна сеч. За съжаление, имаше и настроения против България, които се чуха и от устата на български евродепутати. Николай Бареков, Петър Курумбашев и Илхан Кючук бяха сред тях. Благодаря ти, Ани. Ани Бълджиян на живо от Страсбург. Почти всички групи в Европейския парламент подкрепиха приоритетите на страната ни през следващите 6 месеца и пожелаха успех на българското председателство. Председателят на групата на ЕНП Манфред Вебер заяви, че защитата на външните граници е един от най-важните въпроси, а България има опит в това. Заместник-председателят на групата на ПС Елена Валенсиано подчерта, че България има чудесна програма за своето председателство. Хавиер Нарт, член на групата на АЛДЕ, заяви подкрепа към България за влизането и в Шенген.
Българите могат да се гордеят със себе си, защото винаги са били проевропейски настроени. България може да се гордее със себе си. Можете да се гордеете със себе си и вие, господин министър-председател, защото показахте през изминалите години, че можете ефикасно да ръководите страната и да си извоювате доверието на гражданите. Западните Балкани са част от Европа. Те имат шанс да се присъединят към Европейския съюз. Заедно с комисията ще разгледаме предложение и за процеса за разширяване. Одобряваме предложението за европейска перспектива за Западните Балкани. ЕНП настоява за изпълнението на конкретни проекти в региона. Така гражданите в региона ще осъзнаят, че е добре човек да е част от Европейския съюз. Затова нека се съсредоточим върху изграждането на инфраструктура там. Всичко най-добро за българското председателство. ЕНП ще продължи да подкрепя Бойко Борисов. Това, което искам да кажа, е, че ви очаква нелека задача. Вие ще трябва да поставите Европа на пътя на солидарността и да я насочите към бъдещето. Вие имате чудесна програма. Иска ми се да оставите своя отпечатък в някои от политиките, които цитирахте. Ние, социалистите, ако трябваше да избираме нещо от вашата програма, бихме подкрепили социалната справедливост в нея. Това очакват европейските граждани. Заявихте, че България осъзнава какъв е миграционният натиск, тъй като сте толкова близо до Западните Балкани. Трябва да наложим спазването на европейските и демократични ценности в региона, тъй като на тях се основава Европейският съюз. Съдбините на тези държави са свързани с Европа. Ние трябва да работим с тях. Изразяваме своята солидарност към България с оглед на предизвикателствата, пред които стои страната. Изразяваме и своята солидарност спрямо вас по отношение на стремленията ви към шенгенското пространство. Групата на либералите в Европейския парламент се надява, че председателството ви ще е успешно. Можете да разчитате на нашата подкрепа. А преди да представи приоритетите на българското председателство в пленарната зала в Страсбург, Бойко Борисов проведе среща с председателя на Европейския парламент Антонио Таяни. Двамата изразиха мнение, че успехът на Европейския съюз зависи от съвместната работа на институциите в полза на гражданите. Ние отчитаме значимата роля на Европейския парламент за успешното протичане на председателството, защото той представлява интересите на всички европейски граждани и е гарант за легитимността на провежданите политики, посочи министър-председателят Борисов. Антонио Таяни приветства включването на темата за младежта и за развитието на Западните Балкани като акценти в програмата на председателството. Той стъкна, че при посещенията си в България ясно е видял волята на страната ни да постигне напредък по тях, както и съществуването на експертни знания, добри дипломатически и междуличностни контакти, които ще стимулират процесите на интеграция в региона. Премиерът Борисов написа посланието на българското председателство «Съединението прави силата» в почетната книга на Европарламент. А междувременно у нас БСП внесе в деловодството на парламента вота на недоверие към кабинета Борисов 3. Основният мотив е невъзможността според червените на правителството да се справи с корупцията. Както знаете, БСП остана единствен вносител на вота на недоверие. От ГЕРБ определиха действията на социалистите като имитация на политическа дейност. Пленарния ден проследи Християна Стефанова. Добър ден, Хриси! Добър ден. 10 страници са мотивите към внесения вот на недоверие на БСП. Конкретика обаче какво съдържат те не стана ясна. Тя ще бъде известна според БСП, когато бъде обсъден самия вот на недоверие по време на дебатите и гласуването му в пленарната зала. Известна е само темата на вота на недоверие, а тя е по техни думи провал в борбата с корупцията по 4 теми: здравеопазване, обществени поръчки, саниране и контрабанда. От ГЕРБ определиха, както ти каза, действията на БСП като политическа дейност без мотиви, с цел БСП и нейният лидер Корнелия Нинова да влязат в медийното пространство. Вижте повече. Борбата с корупцията и всичките прояви, опозиционни и вот на недоверие, е проевропейска политика, а не антиевропейска. Идете да попитате някой европейски лидер, съгласен ли е за 6 месеца
да се затвори борбата с корупцията и нищо да не се говори, защото някоя държава е председател. Кратко резюме на мотивите да направите и кои са сферите, които атакувате с управляващите конкретно? Да, моля ви, запознайте се подробно, вече са публични, но здравеопазване, обществени поръчки, строителство и саниране, контрабанда. Трябваше ли точно сега да се опитате да правите саботаж в началото на Европа председателството? Не приемаме вота за недоверие за саботаж, а за отговор на 83% от българските граждани, които считат, че това им е проблем номер едно. Докато цяла Европа приветства българското председателство в лицето на българската делегация, която е водена от премиера Борисов, тук в Народното събрание ставаме свидетели на едни самоцелни действия, които целят да имитират дейност, политическа дейност. Това е имитация на политическа дейност. Внася се вот на недоверие без мотиви, след дълги преговори и закани, получаваме един вот, който е обречен предварително, преди да е внесен на загуба. Защото един вот би трябвало да има три възможни цели. Първата възможна цел е да свали правителството. Очевидно няма да успее, и то не защото нямат достатъчно гласове в Народното събрание, а защото България бележи най-добрите си икономически показатели за последните 10 години. Имаме 4% в икономически растеж, имаме повишен кредитен рейтинг, имаме почти нямаме бюджетен дефицит и практически нямаме, имаме излишъци. Имаме бюджет, който разхлабва коланите на българите, и точно в този момент да спрем този тренд заради така удоволствието на колегите от БСП да имитират политическата си дейност, ние няма по никакъв начин да допуснем подобно нещо. Обединените патриоти и Воля препотвърдиха, че няма да подкрепят днесния вот на недоверие от страна на БСП и ще гласуват против. От Обединените патриоти Борис Ячев определи мотивите към него като смехотворни и опит на Корнелия Нинова да се осигури още един час политическо говорене. От Воля пък обявиха, че няма да подкрепят вота на недоверие, особено внесен от някой, който е допринесъл за корупцията и който е бил част от проблема. Освен това, от Воля определиха действията на Корнелия Нинова и Червената партия като PR акция. Очаква се в следващата седмица да бъде гласуван и вотът на недоверие. Към вас, колеги. Благодаря ти, Християна Стефанова, на живот Народното събрание. Патриотите ще обмислят позицията си спрямо Истанбулската конвенция. Това обяви в студиото на Европа сутрин депутатът от групата на Обединените патриоти Александър Сиди. Той подчерта, че ако при новия превод на документа има промяна в трите текста, които притесняват парламентарната му група, то патриотите ще подкрепят конвенцията, чиято основна цел е превенция срещу насилието над жени. Ако в новия текст тези неща, които нас ни притесняват, ги няма, ние, разбира се, казвали сме много пъти, че основната идея на тази Истанбулска конвенция, а именно превенция на насилието над жени, е тема, която ние категорично ще работим за нея. Така че ако текстовете, които ни притесняват, са променени, да, няма никакъв проблем. Това, което ни притеснява, ние сме казвали много пъти, те са конкретно три текста, така че ако те бъдат променени, няма да има проблем в нейната ратификация. Хайде пак да припомним, кои са точно текстовете, които ви притесняват. Конкретно са член 3, член 4 и член 14 от тази конвенция. Там са текстовете, в които се залага нова дефиниция. Всъщност дефиниция по тази конвенция за пол, която е доста по-различна от тази, която ние сме учили в учебниците по анатомия за 8 клас. Разбира се, в тези учебници пише, че има мъжки и женски пол и никакви други. Конвенцията залага една дефиниция, която няма нищо общо с тази, която ние знаем. А второто, което е, за да бъдем още по-сигурни в своите аргументи, в следващия текст се казва, че всеки, който бива дискриминиран на база пол, социален пол, което това изрично изборяване означава, че всъщност наистина се въвежда нова терминология. И третото нещо, което ни притеснява, е тази възможност в училищата да се въведе обучение по тези теми, нещо, което ние категорично не искаме да се случва. Превода какво ще свърши всъщност? Нека да го видим. Аз пък наистина тогава. Нека да го видим, защото наистина аз, доколкото съм запознат, не би трябвало да могат да се правят каквито да било промени по текста. Но в крайна сметка, явно, не само в България има такъв проблем, но и в други страни. Виждаме, че доста страни не са приели, макар и подписали тази конвенция. Така че предполагам, че би могло да се търси някакво общо решение, и затова не мога да кажа дали някакъв нов превод би бил
по-различен на база официални текст. Чешкото правителство подаде оставка. Това стана след като вчера правителството, което управляваше без мнозинство в парламента, не получи вот на доверие. Вижте повече. Чешкото правителство на премиер Андрей Бабиш подаде оставка, след като не успя да получи вот на доверие от парламента. Кабинетът ще изпълнява задълженията си до назначаването на нов от президента, което може да отнеме седмици и дори месеци. Милош Земан, който посочи премиера Бабиш, обяви преди дни, че ще му даде още един шанс, за да формира правителство. Кабинетът на Андрей Бабиш спечели парламентарните избори през октомври, но не и мнозинство, като не успя да си намери коалиционен партньор в управлението и формира правителство на малцинството. Във вторник чешкото правителство изгуби при вот на доверие с 117 срещу 78 и петима въздържали се вота на доверие. Малко преди това Бабиш обяви, че смята да се откаже от депутатския си имунитет, за да може да бъде разпитван по делото за предполагаеми измами. Преди няколко месеца полицията обвини Бабиш, че организирал схема за незаконно присвояване от негова компания на евросубсидии от 50 милиона крони или около 2 милиона и 400 хиляди долара. Премиерът категорично отхвърля повдигнатите обвинения и ги определя за провокация на политическите си опоненти. Продължават да се търсят извършителите и да се изясняват подробностите около показното убийство на лидера на сръбската общност в Косово Оливер Иванович. Покушението отново разпали напрежение на Балканите и по-специално между Сърбия и непризнатото от нея Косово. Продължава разследването на знаковото убийство на лидера на сръбската общност в Косово Оливер Иванович. Сформирана е специална група, която да разследва покушението. 64-годишният лидер на гражданската инициатива Свобода, демокрация, истина беше застрелен във вторник сутринта пред централата на партията си. По него са били изстреляни 6 куршума в гърдите и в горната част на корема. Смята се, че политикът е бил убит с пистолет застава М70А. Стрелбата била извършена от движещ се автомобил, като полицията в Косовска Митровица подозира, че подпалена кола на близка улица е именно превозното средство, от което е бил убит Иванович. Косовската полиция междувременно обяви награда от 10 000 евро за достоверна информация, която да доведе до откриването на извършителя на покушението. Сръбските и косовските власти осъдиха убийството. Същото направиха и други европейски лидери, сред които и българският премиер Бойко Борисов. Косовският премиер Рамуш Харадинай намекна за чужда роля в убийството и призова то да не се използва за политически цели, било той за блокиране на процесите за нормализиране на отношенията между двете страни. Показният разстрел обаче доведе до прекъсване на двустранните преговори между Белград и Прищина, които се водиха във вторник в Брюксел. Убийството на политика Иванович е терористичен акт, обяви от своя страна във вторник президента на Сърбия Александър Вучич след извънредното заседание на Съвета за национална сигурност. Белград настоя да участва в разследването на покушението. Лидерът на опозиционната сръбска демократична партия Драган Шутановац заяви, че е имало заплахи за живота на Иванович. Олигар Иванович е отцъртала мета на лежима. Оливер Иванович имаше нарисувана мишена на гърба си от тези, които го прибраха в затвора и от тези, които го обявиха за лидер в антисръбския списък. От друга страна Иванович е получавал заплахи за живота си, колите му на два пъти са били разбивани и беше ясно, че този човек ще пострада, но службите не обърнаха внимание и не го пазиха, както не пазят и други хора, които са застрашени. В това убийство няма невинни, докато не излезе на лице истината и не се каже кой го е извършил и кой го е поръчал. Стотици сърби се събраха в църквата Света Става в Белград, за да запалят свещи в памет на Оливер Иванович. В Косовска Митровица хора поставяха цветя пред дома на застреления политик. Днес тлените останки на Оливер Иванович ще бъдат транспортирани в Белград, където той ще бъде погребан. В телефонен разговор с президента на Косово Хашим Тачи, премиерът Бойко Борисов отново осъди убийството на един от лидерите на косовските сърби Оливер Иванович и изрази съболезнованията си към близките и съмишлениците на политика. Българският министър-председател изрази надежда, че трагичният случай няма да попречи на нормализирането на отношенията между Белград и Прищина и е настоял за личната ангажираност на Хашим Тачи за възстановяване на диалога. Борисов е посочил, че в Страсбург темата за Западните Балкани е приоритет и е запознал членовете на Европейския парламент с мотивите на България, защо страните от региона заслужават европейска перспектива, но всички трябва да полагат усилия. Разчитам и на вашата помощ, случаят в Косовска Митровица да не ни отклонява от голямата цел, е казал Борисов на Тачи и е призвал за активна работа за разкриване на убийството. От своя страна Тачи е подчертал, че правоохранителните органи в Косово ще направят всичко възможно, за да бъде открит убиецът и поръчителите и е уверил, че няма да позволи този случай да ги отклони от тяхната цел за нормализиране на отношенията с Сърбия.
Президентът на Румъния Клаус Йоханис днес трябва да посочи името на новия премиер на северната ни съседка след оставката на Михай Тодосе. Очаква се новият министър-председател да бъде жена, а именно еврокомисаря Виорика Данчила. Вчера кандидатурата й беше издигната от Социал-демократическата партия. По-рано обаче държавният глава определи за служебен премиер Михай Фифор, който е министър на отбраната. Държавният глава не е длъжен да се съобрази с решението на управляващата партия. Освен това, номинацията му трябва да бъде гласувана в парламента. Според законите в Румъния, той има свобода на избор, но винаги се прибягва до номинацията на най-голямата партия. 54-годишната Данчила е близък с подвижник на лидера на социал-демократите Ливио Драгния и е заместник-председател на Комисията по земеделие в Европейския парламент. Драгния е заявил пред Reuters, че партията му е издигнала Данчила, защото има опит в европейските институции. А след броени минути в Страсбург започва брифингът на премиера Бойко Борисов. На него ще участва и председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, както и председателят на Европейския съвет Антонио Таяни. Телевизия Европа има готовността да излъчи брифинга на живо, така че до тогава се разделяме. Приятен ден!